Аз още нищо не съм, така съм го държа. Само ще го държиш. Чакай. Натиснал си копчето. Тук отгоре съм натиснал някой. Натиснал си, заради това така стана. Отгоре съм натиснал. Детка, добре, ще ти намирам една бабичка. На 70, на 80 години. За тебе Агнешко, 20-30 години по-млада. Да. И съм намерил с 2 тона вино. Да. Ще вземеш ли? Не. Вземи една гражданка с апартамент. Она е с гроздито и лозито и земята я остави на друг. Вземи тази с апартамент да си отлежим. Кой ще работи лозито? Не ти трябва апартамент. Гледай ти бъчвата с виното. Апартамента ни ти трябва. Ще лежим. Ако беше живял в апартамент, нямаше да изкараш тези години. Верно. Па явиш тук до бъдъните пълни 2 тона вино и 98 години. За какво те е тази бабичка? Само да лежиш. С апартамент само лежиш. Обръчите изгниха на бъчвите. Да. Детка, ти си роден на 13-та година, 913, на 13 март, 3 месец. И днеска правиш 98 години. Само тройки има в неговите дати. Само тройки има в твоите. 13, 3, 13. Да. Ти не си ли обърнал внимание до сега? Не съм гледал. Дева, мамо. Бажината, на 98 години и аз да ти кажа сега, чава. Да не обърнеш внимание до сега. Я кажи колко медали имаш. Я кажи колко медали имаш, детка. От войната? От войната. Ти на коя война си ходил? Сърбия. Сърбия? Сърбия. Лошо, войната лошо, детка. А колко години трудов стаж имаш? 70? 70 години, нали толкова си имаш? И накрая фана един айдук в кметството. Ти там, нали, беше 20 години падар. Аз бях Ресилен. Ресилен? Ресилен. В кметството? Ма ти беше като кмет, да, ти командваше ти. Къде ти беше най-хубава работа? Циментовия, в захарния, в кметството, на полето. Къде беше най-хубава работа? Къде ти беше най-добре? Кое е убаво? Къде дедо ти беше най-добре? Детка, я кажи ти кай излъга баба да се ожени за тебе, че имаш 100 овце и тя сутринта като станала и то нема и една. Я кажи кай излъга. Щя обавица голема и ти я излъга. Да, я гледах. И братите и додолу да те прибиват. Ти какво и каза, че колко овце имаш? Какво и каза на баба Петруша, че колко овце имаш? Колко овце имам? Имаш, какво още имаш? Пита. Какво беше, го забравя? Ще го забравиш ми, то е било преди 90 години. Ти какво викаш? Всичко имам. И крави, и овце, всичко имам. Стока много. И тя сутринта като стана гола поляна и няма нищо. Има и колата. И колата няма. Има и колата. И излага бабичката, викаш? И колата. На колко години са ожени ти? На колко години са ожени? На колко години? На 16 ли, на 17 ли, на колко? На 17 години, нали? Тачка. Тачка, да, тачка. Ами от колко години почна да работиш? От 13 ли? От 13, да. От 13 години. И какво почна да работиш? В общината. В общината, с барабанчето. С барабанчето, така, с барабанчето беше после една вътре. В кметството. В кметството. Ами като си отишъл след това на нивата и караш воловете да орат, какво станало? Върват и после какво? Те като тръгнат бързо и ти на къде? На
хвърляш? На къде падаш? Падам. Айде, вика, аз се обърна на другата страна и падна и те заминат. И аз стана и пак ги догона и пак почвам да ура. Да. Нали така си ми разправя? Детка, баща ти на колко умре? Той умре и той. Той беше 2 метра голем човек. Дел Петър. Делбедер. Де са превзели там Чаталаджа, Люлебургас, в Турската война. Той на 92 ли умре? Ти сега на 98 си. Да. Той на 92. Това неговия калпак ли е? А? Това неговия калпак ли е? Малко не дочуваш, май. Майто. Не си май да го... На тази възраст викаш, простено. А той се ошашави, вие сякаш шеф полицията на разпит. Той се ошашави. Я давай виното и кебабчета и да почвам. Той се... Айде, гаси това. Той се ошашави. Снима се една на здраве. Детка, това вино съм го донел Мерло и много добро. И едно време, нали ма поеше, баба Петруша викаше, че напой детето, Мичо, напой детето. Ага. А ти правеше по 2 тона вино и... Айде, детка, хващай чашата. Хващай чашата. Дръж здраво. И сега какво става? Айде, здраве. Айде, баба Петруша нема ни се кара, че ще се напием. Кажи, дедо, на здраве? Да сте живи и здраве. Така. Айде, и тия Просто си жив и здрав. Здрави и живи. Нали викаш, Горе-долу че колкото тебе. благодарение на това вино си изкарал 98 години. Харесва ли ти? Малко кисело. Добро, не? Добро. Като това твоето възмръдля. Добро. Възмръдля, онова лозе беше убаво там. На равнище. На равнището, възмръдля. Нали имаш там 2-3 череши? Чакай Айде. да сипа малко лимонада, чакай. Лимонада искаш ли, детка? Дай, натисни червеното там. Или стопа натисни. Дай видим какво сме направили.